Дай вече апарата го стои човек. Сега стои да вземе писалката. Ето тук са нашите приятели, моите приятели, малките майите от детска градина Мечуко. Детска градина на майите. Наша помощ майите са се обичали, значи има нещо, което трябва да използваме. Имаш нещо да се... Няма, да, стоите го тук. Оха, там в камиона ще снимам вътре. Ухо! Чакай да наглася. Има копче отстрани.